Здравейте! Вие сте с новия епизод на Парти новините. Преди да ви представим най-любопитното от изминалата седмица, ви приканваме да се абонирате за канала. Така получаваме вашата подкрепа. East Coast Cash Crew, Big Sha, Tufo и Bat Nasco представиха новата си обща песен, наречена Wood, която от 19 април е достъпна за слушане в YouTube канала на Empire Capital Music. Песента, която зарежда с забавни рими и позитивна енергия, представя артистите в една приятна обстановка, вдигаща настроението на Макс. Записът на песента е дело на Николай X Николов и Lil Sha, като в същото време те са отговорни за аранжимента, микса и мастера на лудото парче. Видеоклипът, който съпътства песента, е продукт на Black Hollywood Films, като в някои от кадрите може да бъде забелязан и Митю Пищова. С песента Wood, East Coast Cash Crew се завръщат на музикалната сцена, като това е първата им колаборация с Big Sha. За тези, които търсят доза добро настроение и хубави музикални изживявания, Wood е точният избор. Бургаският артист Ини вдъхнови феновете на хип-хопа с новата си песен «Крайният резултат», която не само разтърсва със звука, но и извълнуващото си послание за съвременното общество. В текста на песента, който е авторско дело на самия Ини, се обръща внимание на важната тема за проблемите, пред които е изправено днешното поколение, като възпитание, ценности и морал. Крайният резултат е записан в студио на Харабия, бита на Xavier X Beats, а музикалният продуцент Disaster стои зад обработката на песента. Музикалното видео е режисирано от Adventador. То е снимано на различни локации в Бургас, включително и в спортен клуб по бокс Победа Черноморец. Съчетавайки силен текст, мощни музикални аранжименти и вълнуваща визия, и ни представя крайният резултат, поставяйки акцент към социалните проблеми и стремеж към промяна. За феновете на Ини и за почитателите на качествената музика, крайният резултат представлява не само творчество, но и повод за задълбочен размисъл върху съвременните предизвикателства и техните решения. Боби Кинта, известен със своята оригинална музикална атмосфера, представи своя нов сингъл «Нямам време». Песента с текст на самия Боби Кинта и музика на Big D внася нова вълна от емоции сред феновете на изпълнителя. Със своя необичайно креативен стил, Боби представи музикалното видео, което беше публикувано на 18 април в YouTube канала му. Видеомонтажът е дело на самия Боби Кинта, като зад камерата е застанал Пасков, като той е отговорен и за записа на песента. Съвместната работа с аранжимент, микс и мастер е извършена от Disaster и Пасков, което гарантира доброто качество на звука и за завладяваща атмосфера. Нямам време е поредният хит в репертуара на Боби Кинта, който винаги успява да привлече вниманието на феновете със своите автентични текстове и мелодии. Отношенията между рап-артистите Крис Браун и Куево от Мигос се превърнаха в гореща тема, след като първият издаде дистрак с името Weakest Link, който беше реализиран на 20 април. Оказа се, че раздорът между Крис Браун и Куево е започнал преди почти десетилетие. През 2010 до 2015 година Крис Браун е излизал с актрисата Каруча Тран, като през този период има прекъсвания, в които Крис е възобновявал връзката си с Риана. Докато Тран и Крис Браун са били разделени, тя е започнала да се среща с Куево, като двамата са били снимани на множество събития. Тези срещи са провокирали Крис Браун, карайки го да се чувства предаден от страна на Куево, тъй като през този период двамата са имали бизнес отношения. Те са работили заедно по песни като Weepin, Just For Tonight, Leaning и други. Също така Браун е помогнал в промотирането на албума на Migos Culture от 2017 година, като в същото време Куево е излизал с бившата му приятелка. В интервю за Billboard през 2017 година, преди да започне конфликта, Крис Браун хвали всички от Migos, че са му истински приятели и братя. Сега с новия дис, Крис подновява войната с Куево, отправяйки му множество словесни изстрели. Hi, I'm Redman.
White people call me Redman. This video is just for content and having fun. Легендарният американски рапър Redman чукна 54 години на 17 април. Известен със забавните си рими и уникален флоу, роденият в Нью-Джерси рапър с рождено име Reginald Noble започва своята кариера в хип-хопа в началото на 90-те години на миналия век. През 1990 година Redman прави официалния си дебют в албума на EPMD Business as Usual, като се включва в песните Hardcore и Brothers on My Jock. През 1992 година излиза дебютния албум на изпълнителя, озаглавен Wood the Album, в който преобладава смесица от реге и фънк. Албумът достига до номер 49 на Billboard 200 и по този начин получава сертификат на златен. През същата година The Source обявява Redman за рап изпълнител на годината. До днешна дата Redman има 8 самостоятелни студийни албума и 4 в колаборация, като само 3 от тях са с Method Man. Освен с музикалните си заложби, Redman е познат и в киното, като една от най-емблематичните му роли е тази на Джамал Кинг от Голямото напушване, където си партнира с Method Man. През 2001 година Redman участва в епизод на MTV Cribs, предаване, в което знаменитости представят своите имения, но за разлика от техния свят на разкош и пълен лукс, Redman показва своето малко и разхвърлено жилище в Staten Island. Продуцентите на предаването са били приготвили предварително няколко къщи за Redman, но той отказал, тъй като е щяло да изглежда фалшиво и настоял епизодът да бъде излъчен в неговия актуален дом. Във връзка с това и екипът на предаването е бил намален до 2 души заради тясното пространство в дома на рапъра. Харизматичният рапър и музикален майстор Yella Wolf се завръща в светлината на прожекторите с мощен бенгър под името New Me, включен в неговия последен албум War Story. Тази експлозивна песен представя новата еволюция на Yella Wolf като изпълнител. Песента, продуцирана от Will Power, се отличава с характерния стил на Yella Wolf, който неизменно приковава вниманието на слушателите. Видеото, режисирано от Патрик Тохил, е с преобладаващи сцени, пълни с енергия и стил, които приканват зрителите да се потопят в света на Yella Wolf. До този момент музикалното видео към New Me е натрупало над 1,5 милиона гледания в YouTube, което ясно доказва вълната от интерес и подкрепа към артиста. С New Me Yella Wolf доказва своето присъствие в света на хип-хоп музиката и залага на нова визия за бъдещето на своята кариера. За феновете на артиста това не е просто един сингъл, а истинско музикално пътешествие, което не може да се пропусне. Това бяха новините от изминалата седмица. Не забравяйте да ударите subscribe бутона и камбаната, за да получавате първи нашите новини. До скоро!